Предаването продължава с коментар за икономическата картина в страната. В студиото при нас вече е Щерьо Ножаров, преподавател в УНСС и икономически съветник в Българска стопанска камара. С него разговаряме как може страната да постигне икономическа стабилност, когато няма политическа такава, както и какви са очакванията на страната за еврозоната и финансовото бъдеще на Европа. Здравейте! Здравейте. Благодаря ви за гостуването. Благодаря и аз за поканата. Най-напред, може би най-тривиалният въпрос, но нещо, което всички зрители се интересуват. До какво води политическата нестабилност в икономически аспект? Ами, бих казал, че този въпрос може да бъде анализиран в две насоки. На първо място, това е забавяне на реформите. България е поел ангажимент за реформи по отношение на редица, как да кажа, европейски международни институции. Освен еврозоната, тук говорим желанието ни за членство в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, сътрудничеството ни с Световна банка и Международен валутен фонд. Всички те определят една група от реформи, които са спешни и важни. Както казах, те влияят и на скоростта на членството ни в еврозоната. Значи на първо място енергетиката ни, преструктуриране на енергетиката ни. Ясно е, че българската икономика, въглеродния интензитет е почти 4 пъти над средния за ЕС. Тук трябва сериозно преструктуриране. Енергийната интензивност и на индустрията е значително по-висока. И така, следващото нещо, държавните предприятия. Държавните предприятия, на първо място, повечето от тях са нерентабилни, което означава поемане на условни задължения към бюджет, което води до увеличение на дефицита, увеличение на дълга, връзка и с присъединяването ни към еврозоната и към ОИСР. Тук трябва сериозна реформа на управлението на държавните предприятия. На следващото място те мачкат конкурентна среда в стратегически отрасли. Това е заключение на Европейската комисия от 19 юни, което е по линия на европейския семестър. Е направено за България, 93 страничен доклад. Там какво се казва? В области като транспорт, водоснабдяване и енергетика, държавните предприятия мачкат конкуренцията, което влияе и зле на конкурентна среда. На следващото място, защита на правата на собственост, бизнес регулации. Т.е. България е много по-зле от петте най-лошо представящи се държави членки на еврозоната по различни индекси, които са на Световна банка, като например върховенство на закона, ефективност на администрацията, корупция. И т.е. Европейската комисия ни казва, вие трябва поне да се приближите до петте най-лошо представящи се държави в еврозоната по тези параметри. Тук изведнъж разговор за съдебна реформа спря, той забие в Конституционния съд, но и на законово ниво спря. И от Европейската комисия питат какво става с реформата на, например, на антикорупционната комисия, какво става с реформата на Висшия съдебен съвет и така нататък. На последно място, но не по важност, това е бюджетната политика. Тоест към момента нашия бюджет е кул от карти. Тоест той е грешно построен и най-лекия полъх негативен от някой екзогенен фактор ще го срути. Едно ново правителство би трябвало да реконструира бюджета по правилен начин. Какво има в предвид? Разходната част е силно увеличена, а приходната част е виртуална, имагинерна. Тук ще изброя може би 6 неща, които я правят имагинерна. На първо място, приходната част е построена върху 100% дивиденд от държавните предприятия, което не може да продължава до безкрайност. Т.е. той даже се изчерпва лимит, този 100% дивиденд от държавните предприятия. Многогодишен 3% дефицит. Т.е. ние сме избягали от балансирания бюджет, тъй като темповете на икономически растеж са изключително ниски, а дефицита ги надвишава, защото реалният дефицит е много повече от 3%, тъй като публичните капиталови разходи се използват като антицикличен буфер. Но тези 3% водят до тенденция за нарастване на дълга, която е притеснителна с оглед и демографията. Две неща. Третото нещо. Ежегодно увеличение на максималния осигурителен доход. Т.е. това води до нарастване на фискалната тежест и в един момент конструкцията няма да издържи, когато темпа на нарастване на доходите намалее.
Също така, миналата година се въведе увеличение на корпоративния данък във връзка с така наречените мултинационални компании, но то засегна около 700 големи дружества в България. 700 корпоративни структури в България, увеличим се данъка от 10 на 15%. И ние вече споменахме, че капиталовите разходи се използват като антицикличен буфер, но това почиваше върху удължения период на усвояване на еврофондове. Какво имам в предвид? Еврофондовите за България в период 2014-2020 година имаха удължено поле за усвояване до 2023 година и публичните инвестиции се правиха на база на тях. 2023 година свърши и сега тази година, 2024 година, публичните инвестиции ще почиват много повече на бюджетното вътрешно финансиране. Обаче ние сме свикнали да използваме публичните капиталови разходи като антицикличен буфер и това ще създаде сериозни проблеми. И аз ви изброих до тук само 6 големи неща, които са виртуални и имагинерни в приходната част на бюджета. В същото време разходната част на бюджета от 2020-та всяка година доходите нарастват между 16 и 20%. Говорим за ножица между средна заплата в частния сектор, средна заплата в публичния сектор, средна заплата, минимална работна заплата между 16 и 20%. Всяка година нарастват тези доходи. Това, разбира се, се прави още веднъж не за социални цели, то е ясно, за да се увеличат приходите в бюджет, защото увеличението на заплатите води до по-големи приходи от осигуровки, съответно и от данъци, подоходни данъци. Но това е натиск върху бизнеса, тъй като бизнеса пък получи сериозни щети от намаленото външно търсене, т.е. слабото външно търсене от основните партньори на България. На следващо място от високите цени на енергия и други консумативи, ресурси, които ползва бизнес, и в крайна сметка административното вдигане на заплати, което води до силно намаляване на инвестициите, на частните инвестиции. Значи, те в период до 2020 година бяха 20% частните инвестиции, средно за ЕС трябва да са 23% от брутния вътрешен продукт, при нас паднаха до 17%. Това, разбира се, свали веднага потенциалният брутен вътрешен продукт, което доведе до това, че бизнеса и като цяло икономиката станаха неконкурентоспособни на международно ниво, което е констатирано в доклада на Европейската комисия от 19 юни. Аз мога да продължа и много да говоря, като например сгрешената отчасти среда за провеждане на парична политика доведе до изкривяване на инвестициите също, тъй като повечето инвестиции се насочват към жилищното строителство, заради това, че там цените в известна степен малко изпреварват оценката си. Аз не казвам, че цените ще намалят, те просто растат с по-бърз темп, отколкото е нормалния, иначе няма да намалят сигурност, но това води до пренасочване на инвестициите от индустрията към жилищното строителство. Тоест дава грешен ценови сигнал. Причините, разбира се, за това са много. На първо място административното увеличение на доходите, от друга страна ниската финансова култура на населението и на трето място липсата на други инвестиционни възможности за населението да се инвестира, увеличените доходи доведе до това, че всички се насочиха към този пазар, който изкриви инвестиционните импулси, инвестиционните акценти. И това цялото нещо доведе до една по-сложна среда на икономиката. И така да завърша това дълго встъпление. Всъщност, липсата на редовно правителство и на редовен парламент, поне до момента, доведаха до това, че няма кой да оправи всичките тия неща. Той като в човешки организъм, ако потоците текат грешно на нервни импулси и на кръв, някой трябва да ги оправи, ако не ги оправи, се стига и до по-сериозни хронични заболявания. Надяваме се, че ще дойде редовно правителство, което да забележи тези неща и да почне да пренасочва икономическите потоци в правилни посоки. И говорейки за инвестиции, не мога да не задам и другия въпрос. Доколко стабилното управление в страната може да бъде в полза на прогресирането на бизнеса и на привличане и на повече чуждестранни инвеститори? Аз до някъде го маркирах това нещо, но е важно още веднъж да се подчертая. Докладите на всички международни институции напоследък, МВФ излезе с доклад,
беше скоро за България. Както казах, този две рейтингови агенции тази година дадаха доклад. Конвергентните доклади, двата на ЕЦБ и на комисията и така нататък, всички казват тежка административна регулативна среда. Тоест липса на дигитализация на публичните услуги, факт, нали? Това, разбира се, води веднага до поддържане на високо състояние на затрудненията на бизнеса, поддържане на високо ниво и на корупцията. Т.е. администрацията е тежка, няма реформа в администрацията. На следващото място неопределеност за бизнеса. Т.е. липсата на политическо стабилно правителство, което да има, да си постави ясни цели, да посочи инструментите обаче, с които ще ги постигне, защото в последните години бяхме свидетели на всякакви екзотични данъчни предложения и какви ли не. Нали, данък, богатство и да не изборявам. Т.е. бизнеса, за бизнеса тази не е определеност дали няма да се появи някой такъв. Те чакат да каже някой, че ще бъде консервативен, например, в фискалната политика, за да са спокойни за инвестициите си. Тази неопределеност води до намаляване на инвестициите. Фирмите намалиха материалните си запаси, фирмите намалиха инвестиране в обновяване на своята капиталова база. Това води до, виждате прогнозите какви са на GDP. България трябва да има нормален икономически растеж заради така наречената бета-конвергенция, защото сме държава с икономика в преход поне 4%, а то е 2,1. 1,9, 2,1. Тоест ние сме два пъти под потенциалният правилен растеж за държава като нашата, което се касае най-вече заради всички проблеми с частните инвестиции, повече отколкото с публичните. Така че, за съжаление, нещата са наистина са пряко свързани с този акцент. Доколко финансовия растеж и финансовата стабилност са обвързани по някакъв начин с приемането на България в еврозоната и какви са очакванията след като влезем? Приемането на България в еврозоната на първо място е знак за качество на икономиката, тъй като това влияе веднага, ще повлияе на кредитния рейтинг на България. Например, една Естония е с кредитен рейтинг А-, ние сме с 3B+. Това веднага влияе до инвестиционните възможности на първо място, т.е. бизнесът ще има достъп до много по-евтин инвестиционен ресурс. След това намаляване на транзакционните разходи, което става дума за милиарди, заради превалутиране и не само, и различни разпоредби от банковото и паричното законодателство, които ще намалят административната тежест на фирмите в тази област. И на трето място е сигнал към международните инвеститори, че финансовата и банковата система са много стабилни, тъй като към момента има силен контрол при нас върху банките, но не толкова върху останалите финансови посредници, който в останалите финансови посредници се извършва от друг орган, не от БНБ. Тоест, този сигнал също липсва и като цяло това, че приемането ни в еврозон, че означава, че отговаряме в дългосрочен период на мастерските критерия, не само моментно. Както ние понякога казваме, да, тази година отговаряме, следващата не отговаряме. Нали, имаше периоди, в които отговаряхме на всички мастерски критерии, сега на инфлацията не отговаряме. Тоест, ти като си приятел, означава, че тези неща са под контрол, като тенденция ти отговаряш, което говори за стабилна икономика, т.е. стабилен двигател на икономиката и привлича много повече инвестиции. Примера са балтийските държави, още веднъж казвам, но включително и Хърватска, която доста по-скоро се присъедини, върви по този път, защото ако гледаме брутния вътрешен продукт на човек от населението, е доста по-висок от този на България и Румъния включително, която също не е член на еврозоната. Кои са реформите, които са нужни, за да може бизнеса да се улесни при приемането на еврото? Бизнеса при приемането на еврото, бизнеса в, значи от гледна точка на техническите критерии, техническите изисквания към бизнеса за приемане на еврото, те в голяма степен са непроблемни. Това е период на време. В такъв смисъл, че на бизнеса му трябва ти 8-10 месеца да приспособиш счетоводната си отчетност, фискалните си устройства.
цените, обявяването на цените по-скоро, за да се настрои. Но разговора ни за членството на нашия бизнес в еврозоната е много по-дълъг, както казахме тук, и той не е свързан само с приемането ни в еврозоната. Тук въпросът се касае до намаляване на административната тежест, ефективни дигитални публични услуги, което вече беше споменато, върховенство на закона с оглед защита на правата на собственост, ускоряване, но по ефективен начин на търговската несъстоятелност, за което накритикуват, повишаване на конкурентната среда, т.е. така наречените регулатори в областта на конкуренцията да си вършат по-добре работата. Всички тези неща, те са свързани и с еврозоната и бизнеса, но не само. Те са стратегически нужди на бизнеса в България, които трябва да бъдат удовлетворени. И във връзка с еврозоната, но и по принцип във връзка с членството ни в ОИСР и въобще, нали, бързата конвергенция. През последните години виждаме бюджети в страната ни, които основно разчитат на дефицити и на социални плащания, а както споменахме вече, има недостиг на работна ръка и има и също демографски проблеми. Добре ли е новото правителство да се съсредоточи в промени в този аспект? Разбира се, аз не случайно започнах разговора с това, че конструкцията на фискалната политика в България и въобще на бюджета трябва да бъде преосмислена. Българска стопанска камера от много години говори за въвеждане на програмно бюджетиране, но дори извън това, което вие казахте за дефицитите. Значи, първо, хората, които правят бюджета, това не е само правителството, това е и парламента, трябва да разберат, че доходите и заплатите са функция на производителността на икономиката, те са функции на икономическия растеж. Ако искаме да повишаваме доходите, това не става по планов начин с административно нареждане и натиск. Това трябва да стане с увеличение на производителността и икономическия растеж. Отново в същия този доклад от 19 юни за България, Европейската комисия казва, че България има около 58,9% от средната производителност в Европейския съюз, Румъния има 79%. От средната производителност. Ти с производителност, която е под 60% от средната ЗЕСА, нараства годишно с 2-3%, не може да дига заплатите средната с 16% тази година на годишна база. Се дигне, ако гледаме наблюдението от първо тримесечие, а минималната е дигнаха с почти 20% миналата година. Отново средната се беше дигнала с 17%. На брутния вътрешен продукт, както разбираме, нараства под 2%, около 1,9%, тази година 2,1%. Цялото това нещо е погрешно. Тоест, за да нямаме бюджетни дефицити, фокуса на бюджета трябва да бъде насочен към увеличена производителност, към увеличена икономическа активност, увеличаване на частните инвестиции. Също така, това, което се вижда в бюджета като друга голяма грешка, която не споменах от ДВЕ, че няма мултипликативен ефект на инвестициите. Тоест, ние имаме различни инвестиционни фондове. Многогодишна финансова рамка на ЕС 2021-2027, така наречените фондове на ЕС за България, плана за възстановяване и устойчивост, националния бюджет, всички те имат различни акценти. А обратното, тогава води до разсейване на ефект. Трябва да има мултипликация, т.е. всички те да имат един фокус, за да се постига голям ефект. Тоест, нашия бюджет някакси стои извън акцентите на европейските фондове. Извън акцента на многогодишната финансова рамка, извън акцентите на плана за възстановяване и устойчивост. Той си сам по себе си поддържа някакви цели, които не остават съвсем ясни. Като, например, аз ставам с впечатлението, че неговата цел е да издържа публичната администрация, която все повече се увеличава. Неговата цел е да увеличава социалните плащания, за да е доволно населението, които са откъснати, както казахме, от производителност и от икономически растеж. Не е ясно какви са другите негови цели. Докато плана за възстановяване и устойчивост, както казахме, има за цел да намали въглеродния интензитет на българската икономика, да намали енергийния и ресурсния интензитет на българската икономика, да увеличи конкурентната среда. Това трябва да бъдат акцентите на националния бюджет. И той трябва да бъде построен върху чисто икономически величини, не върху имагинерно, както казахме, като кула от карти, конструиране на приходната част, така че да се балансира фиктивно обаче само с разходната част.
И тъй като населението има все повече очаквания за 11% увеличение на пенсиите всяка година, както казахме, 16-20% увеличение на заплатите, това няма да издържи в един момент. То ще се срути. Този момент няма да е много далеч. Той ще до 2-3 години, ако продължава така. Така че тези дефицитите сами по себе си не са проблем. Те са като температурата, обаче здравеопазване. Т.е. сигнал са, че организма е болен. Ти можеш да изликуваш температурата, т.е. да ги намалим и организма да си остане болен. Т.е. трябва да се обърне внимание и да се идентифицира къде е проблема. Всъщност, дефицит е само сигнал, наистина все по-рязък сигнал, защото все по-трудно ги овладяваме. Както казахме, единствено с помощта на публичните капиталови разходи, които си губят функцията, за да овладяваме дефицитите. Благодаря ви за този разговор.